Хардалова. Дядо Боянка. Буквичката Б. Така. Получава и... Той беше ли на лагера, Тони? Не. И Том, Голод. Буквичката Б. Буквичката Б плюс. Защото е най-добрият скиор от групата. И вече има буквичката Б от лагера, нали? А сега имаш Б плюс. Антонио Сакаджийски. Браво! Така. Буквичките А и Б. Значи това е от първия клас към втория клас, когато се преминава А и Б клас, получава Васил Чочев. Защото той има от лагера буквичката А, нали? А сега прибавяме и буквичката Б към нея. Браво на вас! Браво! Буквичката А, Б, клас А, Б, получава и Хуберт Сорбие. Браво! Буквичката А, Б в ските. Отпред ви пише името, отзад пише мама и тати, може да прочитат какво може. И вие да им показвате, като отидете заедно с тях да карат. Никола Каров. Така. На мен пише Апо. Буквичката А, Б още получава и Христо Балканов. С пожелание да се научи да прави хубави релсички, защото ще му вземеме буквичките. Ако не може да прави релсички. Буквичка А, Б получава и господин Филип Петров. И буквичката А, най-малкият скиор, първата буквичка получава господин Арел, който си лапа пръстите. Браво! Всички да кажат браво на Арел! Браво! Браво на Арел! Браво! Сега завъртете имената да ни ги покажете.